99 Nights in the Forest. Така, това ми е първото видео от много време. Не съм играл изобщо Roblox от толкова много време, но не съм играл Roblox на видео. Затова ще играем тази игра. Имаме и нов апдейт. Snowblown и такива неща. И да, съжалявам, че качах видео толкова дълго време, но дайте ми един лайк, абонирайте се за канала и нека да започваме. И да, тази игра представлява тя да 99 нощи в гората всъщност. И ще ви покажа малко туториали. Не чак най-добре, но тази карта е от 23 дни, но иначе на другия място 23. Но играта съм не толкова в момента. И да. Почваме и първото нещо, което ще направим е да почупим малко дърво. И да апгрейдаме файра, но мисля, че първо трябва да чопнем всичко. Да съберем дървото, да сложим, например, ще сложим така, колкото и неговия страх е следата. Това ще да се сторе, това ще сторе да бъде да се сторе и се избираме. Да. Всеки път, когато се почне игра, трябва да и така ще стане всичко. Това видео може би ще е много дълго, но ви казвам да знаете, ако не искате да си губите времето, може да я гледате това видео. Ако е интересно, поставете. Аз просто правя маничък туториал. И първото нещо, което аз ще направя, да щупа всички дървета, да сложа стапли около моята база. За ден 2, да може да сме свободни. Да може да ходим свободно. И да. И задах да пускам файра сега. Опа. Аз малко не видях, че остава нема. И ето така, както виждате, слагате тук стаплите и правите около цялата база така. И ще стане всичко. И е така може да изкаквате дървета. Аз в момента се опитам да чупа всички дървета. В момента, защото в момента е много малко мап, както виждате. И четвъртото, ако дали се може да изяваме. Както виждате, сега идва. Ще убиваме на това. Защо? Да. Няма повече място. Да, това е. И тя време, както виждате, сега вижте. Може и трябва да е страх.
Просто когато се доближите, обърнете опитите вода преди път и се изява. И да, това е накратко играта. Трябва да грайндвате. О, да. И за новите... Нали? Апгрейдинга. Ако знаете тази игра. Еми... Има Bunny Traps, има фризери, има много нови неща. Което си по-напред в видеото. Експериментна мапа и когато стане ден 2, защото после ще дойдат да ни убият на ден 3, но няма да успея. Това. О, да, и забравих какво забравих. О, не. Да, тук е изпочва. Най-хубавото нещо, което за първо може да вземете е гуцак. Да неща, повече дърва и после да вземете, нали, по-важните неща. Може да един лув за лув плат. Но е малко трудно да го убият това. Както видите, трябва много стачите. Рядко впахаме, но може би съм lucky. Там вземаме лув плата и летавам. Вземате гутак. После да добре, после вземате ветър води и така нататък. И винаги, когато не вземате храна, сте така, нали, вземате си я и просто насорвате до нея, до кемпфайра. И така ще може да не направя. И мисля да стаквам повече дървесто. За да повече да оцелява. А сега мисля да гледаме да апгрейдваме. Всичко да не е апгрейднато, за да може да оцелява. Да не е толкова времето често искаме. Когато просто не бързате, просто изключайте спринт бутена, защото ще ставате по-гладни така. Моля се за нещо хубаво. Това е хубаво. Супер. Така сега имаме това. Да хора да се опитам да ги убия. Стойте да изям 2 берета и ще се опитам. Те имат много хубави неща. Окей. Сега ще се опитам. Окей, бегаме малко. Пом. Не трябва бегаме. Вау, вие пред стената. О, не. Трябва да ходим към нашата база. Той там ще ме последва, май. Толкова. Следва ли? Той се стъгна. Ми убихме го. Може да се опитам да убия другите. Ще взема малко дърва. Това само да видим.
Само вие дали рекордвам. Да, рекордвам, окей. Ой. Аз съм кухнат. След това ги взема. Обичам по-възможно. Не спрях, окей. Аз имах време. О. Това е супер. Стата да вземе кола. Това. Да видим какво ще се падне. Дай нещо хубаво. О, пак револвера му. I'll take that. Гледайте на време по време. Ето това ми е в база с това. Набързо ще го пална. Ще го кукнем. И ще остана тук. Така. Missing kid. Добре. Това значи. Сега ще поставя такива детето. А това какво? Револвера. Ние имаме много револвера. Чакай. Аз нямах ли пистолет? Сега да видя май го сложих в кафе. Генерейдър. Какво? Окей, сега го трябва да го оставя тук. Окей, да го трябва. Ще се опитам да спаса детето. Ето тук. Сега. Яла там. Това. Дето, окей. Окей. Кукваме. Найде се фронтлинг. О, имаме още 4 да убием. След малко да не се дигне хелта. О, не. Окей. Заскоча. Опа. Идвай насам. Идвай. Ой. Добре. Поне до някъде ви показах какво представлява играта. Но да. Благодаря, че гледахте и чао!